4 винаги 5 продължава да омагьосва въображението, откакто за първи път бяха почистени пясъците от Великия Сфинкс. През последните 2 века Египет остава мания за археолози и историци. Аз съм Иво и днес ще ви разкажа за 5-те неразкрити мистерия от Древен Египет. Ето място – мумията, увита в етруска книга. През 1848 година някакъв човек купува древна египетска мумия от магазин в Александрия. След това години наред той излага на показ тази мумия като декорация, без обаче да осъзнава колко странен е артефактът, който притежава. След отлепването на превръзките няколко десетилетия по-късно, учените откриват нещо много необичайно. Мумията е увита в страници от някаква книга, която не е написана на египетски език. Необходими са години на разследване, за да се разбере на какъв език е написана книгата. На четвърта позиция съм поставил барелефът от Дендера. На стената на храма в Дендера, Египет, има огромен барелеф, показващ много странно изображение. Това е змия в огромна топка от огън, излъща от лотосов цвят, докато се държи от стълб с човешки ръце. Това е странна картина, не само защото стълбът има ръце. Тази част от картината изглежда точно като модел на кружка тръба, вид ранна кружка, изобретена през 19 век. Всъщност прилича толкова на кружка, че някои хора мислят, че представлява диаграма, показваща как се направи. Трето място – раздушената пирамида на Джедефре. Пирамидата на Джедефре трябвало да бъде най-високата от всички пирамиди в Египет. Джедефре не е имал ресурсите да построи най-голямата пирамида, но е направил така, че върхът на гробницата му да е малко по-висок от всички останали. Той е построил пирамидата си на хълм. Някаква причина обаче, докато всички други пирамиди в Египет все още стояли след 1000 години, само пирамидата на Джедефре е напълно унищожена. Всичко останало от нея е само основата. Второ място – Нефертити. Кралица Нефертити е легендарна, тъй като е една от малкото жени, които са управлявали Египет, при това е била изключително красива. Тя е съпруга на фараона Ахетен, вероятно майка на фараона Тутанкамон, и се смята, че в крайна сметка е управлявала Египет сама. И все пак, докато гробниците на другите фараони все още се изясяват над Египет и днес, никой не е намерил окончателното място за почивка на Нефертити. Челна позиция заема изчезналата земя Пунт. Древните египетски писания са пълни с препратки към място наречено Пунт. Това е било древно африканско царство, богато с злато, словна кост и екзотични животни. И трябва да е било изключително мощна военна сила, едно царство заслужаващо уважението на египтяните, които са го наречали Божията земя. Мерси на всички, които гледаха това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, задължително с камбанката, за да не изпускате нови видеа. Аз бях Иво и до нови срещи!